Веригата магазини Кипа Депо вече предлага на своите клиенти възможност да проверяват предварително цените на интересуващите ги артикули на Price Checker терминал. От създаването си през 2020 година фирма MyHold, която е собственик на веригата, работи с хардуерни устройства, осигурени от Eltrade. Продажбите се управляват с търговски софтуер Detelina, като обектите са свързани и се контролират от централен офис. Избраният Price Checker терминал също е предоставен от Eltrade. След като сканира баркода на продукта на устройството, клиента вижда на монитора актуалната му цена и дали е в промоция. Жълти, цена 4,75, промоция 3,17. Име, течен сапун DF 300 му антибактериален, цена 1,78. Натискайки бутон Допълнителна информация, клиента може да научи подробности за състава и приложението на избрания продукт. Динамичната икономическа обстановка, която налага честа корекция в цените на някои стоки, това устройство е доста полезно. Гласовото изговаряне на информацията, която се показва на екрана, е в помощ на хората с нарушено зрение, а възможността клиента сам да провери цената на терминала спестява ситуации, в които цената на етикета не съответства с цената при таксуване на касата. Верига супермаркет Кипа Депо се занимава с внос от Турция на перилни и почистващи препарати, омекотители, биохрани, козметика, билкови лекарства и екстракти. Има три обекта, два магазина във Варна и един в село Приселци.